Здравейте хора! В днешното видео ще пълним тази кутия с всякакви простотии. С награди за вас. Който първи си я намери, ние ще те скрием, ще ви дадем подсказка, я печели и пак казвам... Си е негова реално, да. Трябва да... Това е другата изненада. Като намерите, ще прочетете. Ставили сме ми 2 писма. Ще ги видите. Смисъл, ако я намерите, ще разберете какви са писмата. Това е първото нещо, леко се прецака. Леко се прецака една секунда. Тук да слагаме го за подче, да го... който... Така. Слагаме... Първото нещо... Още малко, защото... Добре, така да става. Първото нещо... Чакай малко, тук отстрани може леко да сложим. Още малко. Първото нещо, което мислим да сложим е тази... Limited Edition Striker карта. Spy Striker, Мората от Евро 2024. Която е също така на Мората, подписана от нас. Това е моят подпис, това е на Стефчо. И това нещо го е от двамата. Това малко... Каквото е там, каквото искате можете да го правите. Можете да го метне през прозореца, не ми пука, че да сме казваме много. Правете го каквото искате. Следващото са, може да сте ги виждали и да сте искали. Това са стики нотове, в които ние сега ще подпишем на всяко. Само първото листче ще подпишем. И ето ги стики нотовете, на тях се подписвате. Ние ще се подпишем и само първото листче ще подписваме. Да, т.е. после това, ако искате да го откъснете, после можете да си пишете каквото искате. Първо аз ще се подпиша. Не, просто се подпиши с твоите химикали. Да, аз ще се подпиша. Не го прави много голям. Ей, какъв си. Ей си това да се подпише тук. Само на първото листче ви. Ако не искате подпис, смахате го първото листче. Да, ако не искате го изхвърляте, късате го. Това ще ми го дадеш. Това е ето тия двете подписаните ги слагаме тук. Може да сложим и година на дата, на която го правим, защото ако много го забавят и го намерят след 10 години. Сега следващия продукт е малко смешен. Покемон карти. Не са оригинални, но не можахме да намерим оригинални, пък и оригиналните са 10 лева. Да, те оригиналните са много скъпи, просто бустера ще се молим да си намерите. Тук сме подписани на пакетчето. Ние сме се подписали вече. Тук го слагаме. Следващото нещо е тази стотинка. Ето тази леко разгясала стотинка. Но специално между другото. Защото тя е сувенирна. Ягодинска пещера. На Ягодинската пещера. Тя е такава сувенирна, т.е. не знам какво ви... Слагаме една гумичка, една острилка. Ако си първокласниче и не гледаш и си го намерил, Сашето е първокласник, т.е. може да му свърши работа. Така, и ви оставяме 2 послания. Вие ги прочетете, защото вътре има още една награда. Това е твоето. Това е твоето, господин. Прочетете, защото вътре има още една награда. Трябва да ни най-лоно за пликче, за да бъде лоно вътре. Така че очаквайте, нали? Тук трябва задължително да го разграните, защото има много важна информация. Чакай малко, тук ще напишем следващата ви награда. Има и подпис. Това са вашите награди. Ето как изглежда кутията финално. Не, чакай бе! Да, всъщност има още една добра идея. Да го купим с червеното. Така. Чакай се затвори. Ако нещо стърчи, ще го откъснем просто. Толкова просто. Така. Къси. Крайният резултат, ето така изглежда. Между другото изглежда много яко. Между другото прилича на дубайски шоколад с китайски пъстки. Едно дубайски шоколад. Може да правим клипче как правим Squid Game корабики или как правим дубайски шоколад. Това е също много добре. Това е, хора. Сега ще скрием и видите с нас. Казката ви е ето това там, което виждате. Това там е 93-то училище. Намираме се в ЖК в Гео Милев. Ето тук е площадката. Там е Магнифико. Там има една пицария, да. Магнифико. Сега ще ви снимаме. Сега ще снимам къде ще ходим да я скрием. И ако си я намерите, ще късметли. Така от. Тъй си място, очаквайте. Ще скрием. Тя не е много далече. Ето тук, значи тук е площадката. Стъпвате на тревата. Ходите
Ходите. Ти не трябва да им казваш с точност. Аз викам някъде и тук да го скрия. Ето някъде тук. Тук. Я търсете. Тук я търсете. Да ще покажем така. Тук я търсете някъде. Хайде, чао. Чао, това беше от нашият giveaway и първи giveaway. Очаквайте тему видеото скоро, много скоро. Чао! Да ви дам подсказка. Там търсете. Ето тези прозорчета. Ще ви оставим тази фалшива роза. Ето тук. Тук е. Айде. Чао, хора! Кажи чао на хората, Стефчо. Чао! Чао! Това беше от Гъма Иван Русев и първият ни giveaway.